Добре дошли в Бялата лагуна, перлата на Северното Черноморие в България. Представяме ви уютен апартамент, идеален за вашата лятна почивка. Апартаментът разполага с всички удобства, от които се нуждаете за комфортен престой. С просторна дневна, модерно обзаведена кухня и стилно декорирани спални, това е мястото, където ще се чувствате като у дома си. Апартаментът се намира в спокойната местност Иканталъка, известна със своите чисти плажове и кристално чиста вода. Насладете се на тишината и уюта, далеч от шума на града, но близо до всички удобства. Цените за престой през юли и август са само 140 лева на вечер, а през септември – 100 лева на вечер. За повече информация и резервации, свържете се с Бойка Георгиева на телефон. Също така може да се свържете чрез Viber или WhatsApp. Резервирайте вашата почивка сега и създайте незабравими спомени в Бялата лагуна. Очакваме ви!